Отиваме при Александра Гюзелева, която е в галерия Арте. Здравей, Шани. Привет, Дими! Ние сме първите посетители, заедно с нашите зрители. Първи ще разгледаме изложбата, която тази вечер се открива в галерия Арте. 90 години от рождението на Димитър Казаков Нерон. Ще разглеждаме, ще си говорим с професор Чавдар Попов. Здравейте! Здравейте! А тази годишнина всъщност е втората изложба, която частни галерии в София посвещават на годишнината. Предишната през юни месец беше в нова Art Space, съвсем различна. Но така подреждат един части от пъзела. Какво могат да видят тук посетителите? Бих започнал с един привиден парадокс. Димитър Казаков Нерон, както е известно, е сред най-митологизираните и най-легендарните личности в нашето изкуство, но понякога, даже често пъти, това обстоятелство препятства директния поглед към пластиката, към формата, към онова, което представлява майсторството на художника. И аз мисля, че една от така особеностите на тази камерна експозиция е, че тя ни дава възможност да се насладим на неговите рисувачески умения, тъй като става дума за рисунки. Рисунката, както е известно също така, е най-интимната, най-съкровенната форма на изказ на художника. Самата графология, бих казал, неговия почерк. И още повече пък става дума за рисунки от 60-те години, т.е. от периода, в който той вече започва да се налага по естествен начин като един много съобразен, много оригинален художник. Периода, който следва непосредствено след годините на обучение, на формиране. Така че в този смисъл рисунката ни предлага и тези творби, които виждаме в галерия Арте, ни предлагат един по-директен, по-непосредствен поглед, по-интимен, бих казал, самата възможност да се доближим, да се докоснем почти буквално до всяка една творба е нещо, което не се случва всеки ден. И мисля, че това допълва по един много добър начин всичко това, което публиката и широкия зрител познава като творчество, живописно, монументално даже в някои случаи на Нерон. Само да допълня, вие сте сложили един цитат от самия художник: рисунката кройка на света. Много красиво звучи. И тук камерна, но всъщност са доста произведенията, които са подредени, въпреки малки размери на галерията. Да, това мото е от него, разбира се. То свидетелства за факта, че той мисли и в слово, и в визуални образи, метафорично, притчово, бих казал. Какви са сюжетите, които да може да видим? Има, както виждаме, най-различни теми, мотиви. Тези рисунки, които са подредени в галерията, са, мога да кажа, най-различни, естествено, но имат един общ знаменател, а то е факта, че те не са подготвителни, не са ескизни към, да кажем, някакви завършени художествени произведения, а имат самостоятелен смисъл, самостоятелно значение. Всяка една от тях е самостоятелна художествена творба, разбира се, с различна степен на завършеност. Има някои рисунки, които са почти като картини, други, които са много бегли скици, зарисовки, както се казва, някакви нахвърлени штрихи, линии, но във всички случаи виждаме как работи, така ако мога да кажа, мисълта и ръката на художника. Той действително е художник, който ражда непосредствено върху листа, върху платното, цял един свят, образен свят, който като че ли извира от неговото съзнание, от неговото подсъзнание, от неговата неизчерпаема духовна енергия, която наистина се излива често пъти в такива
по някакъв път енигматични, загадъчни, доста парадоксални също, но в всички случаи въздействащи образи. И тук виждаме разгърнат един доста широк спектър от това, което той представлява като рисувач. Има 4 автопортрета, което също е много така любопитен факт. Има, да кажем, творби, където може да се насладим на линията. Тук е една творба, която ми направи впечатление, където е също той самия се е изобразил, която не знам защо ми напомни по някакъв странен начин, някакви асоциации в мен събуди и спомени, по-скоро аналогии с това, което представлява картината на известната картина на Пикасо, Авиньонските госпожици, където лявата половина, ако не греша, е вече така в стила на формиращия се кубизъм, а дясната или обратното, не мога да съм сигурен в момента, е в един по, да кажем, един маниер, една стилистика, която е в по-голяма степен свързана с миналото. Тук е същото. Лявата половина е така, да кажем, в по-голяма степен натуроподобна, а дясната половина на тази рисунка е вече в едни плетеници, които са много характерни, едни линейни такива, как да кажа, структури, къде повече, къде по-малко геометризирани форми, с една изящна финна линия, които са вече в духа и в стилистиката на зрелия, така да се каже, Нерон. Споменахте вече 60-те години, професионален художник, завършил академията, но казахте също, че много е познат неговия път. Но все пак за нашите зрители, какво е неговото развитие? В изложбата, която споменахме през лятото, бяха представени картини, предимно картини, произведени и рисувани в Париж. Как излиза навън Димитър Казаков? На времето, мисля през 70-те, 80-те години, имаше едно външно търговско дружество Хемос, което изнасяше включително и български художници. Един от тях, от най, бих казал така, интересните за западната публика и в известен смисъл най-конвертируемите художници беше именно Нерон. И той направи действително впечатление в Париж. Аз не мога подробно да говоря за това, което той е показвал и как е бил възприеман, но така или иначе факта, че една наша сънародничка, много известна изкуствоведка, художествен критик Дора Валие, писа за него. Той доби популярност и беше възприет. Сега не мога да кажа, вероятно има откупки, но така или иначе един художник, който отговаря в известен смисъл на онези критерии, които представляват, как да кажа, не само интерес за западния зрител, но които позволяват един български художник да бъде органично вписан в някакви по-широки процеси. Той постигна това по един много естествен начин, благодарение, разбира се, на усилията, които бяха положени и от страна на и на външно търговско, и, разбира се, на държавата, естествено. Гергана Борисова, галерист, благодарение на нейните усилия, предполагам, основно е събрана и подредена тази изложба. Тук, чие притежания са картините, които виждаме? Те са от семейството, от фонда на фамилията, така да се каже. И доколкото ми е известно, почти нищо от това, което виждаме, не е показано, което увеличава значимостта, стойността на експозицията и се надявам, че ще предизвика интерес, защото пак ще повторя, тук имаме уникалната възможност да се докоснем до самата, звучи много банално, но не е невярно, до самата, как да кажа, кухня, лабораторията, творческата и този, а той е един великолепен рисувач, този момент е много съществен, защото по някакъв път в големите картини тези елементи, тези моменти от творческия процес са някакси туширани, отиват на заден план. Докато тук в рисунката това е експонирано директно по един много спонтанен начин. И тук наистина това е пробата, както беше казал Енгер на времето,
честността на художника, пробата за неговото майсторство е рисунката. Вие споменахте годините, нали, когато той е учил в академията. Той е завършил графика, доколкото ми е известно. И това обстоятелство, разбира се, има много важно значение за неговата така рисунка, за майсторството на рисувача, което се култивира най-вече, разбира се, в пределите на този вид изкуство. Много ви благодаря за увлекателния разказ. Остава да поканим зрителите, освен зрители, да станат и посетители, защото друго е усещането, когато лично разглеждаш изложбата. Тя се открива днес и продължава до 10 октомври в галерия Арте. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани.